И се връщаме в играта. Радвам се, че толкова бързо успяха нашите техници да решат проблемите. Предполагам, че бекъп справянето доста е помогнало. Но ето ни, както спомена обратно в играта, все още са Nexus Gaming срещу Gplay. Нека чуем малко аплодисменти за двата отбора! Gplay имаха огромно предимство в early game, но след героичната защита на Nexus, пикове след пикове, които успяха да намерят, сега играта е напълно равностойна. Единственото нещо, което Nexus искат е да намерят най-накрая тези иллюзорни Tier 2 кули, които не могат, но всеки следващ тимфайт изглежда по-добре и по-добре за тях. Много е рисковано само нам да стои на ботлейн в момента. Няма телепорт. Знаят го и Nexus това, знаят последния тимфайт какво се случи. Все пак това, ако не е друго, миналия път, ако сам ран нямаш телепорт, ще да е по-добре, така че може и така да го погледнеш. Спиди продължава да търси фланг. Всъщност Евелин е изключително силна с Елдър Драгън, въпреки че е само с един Оушен Дрейк. Фолкът на Зайра обаче, това е, успя да вземе почти половината кръв, реално едно е на Варус и Зайра взеха половината кръв на Енг. А това е много важен герой за Nexus. Реално той повечето тим файтове, тази голяма стена, която позволява на беклайна да бъде сейф. Въпреки че Шен дайва, Браун е човек, който пилва за беклайна. И спира герой като Райс и като Грейвс. Всъщност Райс и Грейвс може би са два от героите, които няма как да правят демидж, ако има Браун пред тях. Никакъв. Трябва да убият Браума. Но това купува много време на Джин. Интересно как ще реша да се справят с тази Фиора. Реално могат да пратят Евелин на всеки един етап, но после го има момента, че този Евелин го няма на Барон. Но сега изгледа, че ще закрива това. Ето го обаче, Йота се успее да хвана с един приятел веднага. Емия на фронтлайна. Вензер ще дизенгейджа с много добър Варус ут, но сега това значи, че сам Анан продължава да бъде сам на кулата. Той няма телепорт, да, но ето че ще вземе вече първи инхибитор. Тим файта горе продължава. Има ли кой да се върне? Той и може да отиде да вземе и другия инхибитор. Спокойно може да вземе инхибитор, спокойно може дори да продължи с крипо Ева да вземе и кула. Целият отбор в момента на Nexus се опитва да реконат и този плей беше твърде форснат. Сам Анан вече е на Nexus кулите. Евелин спря да се връща, сам Анан може би дори ще се опита да ендне тук. Първа кула успява да вземе, ще продължи ли за втората? Само Евелин е реконала. Може ли той да е достатъчно посилен да го справя? Нищо, Фиора просто може да убие Евелин под кулата. Ще използва зоня, най-накрая стигна Шен. Ще успее да убие Евелин под кулата, 1-3. Най-накрая може би ще падне от Еми, ще бъде игнайтнат дори. А през цялото това време Gplay ще гонят останалите играчи, но тези файтове толкова форснати от Nexus Gaming, въпреки че успяха да намерят пик, загубиха инхибитор, загубиха Nexus кула и дори загубиха Евелина си. Колко много беше нужно да изхъбят само и само за да спрят Фиора, която вече тя е взела толкова много обективи и те трябва да изхъбят Zeta Ultimate. Евелин умрява в процеса, използваха май и Шен. Това обаче е силата на Gplay. Това е силата на Gplay, това е нещо, което Gplay най-накрая видяха, че тимфайтовете наистина не могат да бъдат спечелени лесно, но дори да загубиш тимфайт, ако имаш Фиора пушаща сайд линия, ако имаш Райс пушаща сайд линия, те просто могат да продължат да го правят и видяхме колко ефективно е това за тях. Същото нещо се повтори от Elder Dragon, но този път без да може да бъде бейтнат от телепорт, който нямаше, само Нано успя да вземе всички обективи, за които Фиора имаше жълтия тринкет все още с лардовете, можеше да си сложи едно ларче така в базата им кешбол. И на всеки един етап може да се корпне там да вземе инхибитора. Но както виждаме, той е сменил три скрайн корба имат отбора на Gplay. Още една пауза имаме. Аз не съм много съгласен с това тяхно решение. Тези три скрайн корба, реално заради Евелин ли? Не мисля, че им помага толкова много. Може би са преценили, че няма лесен начин да държат вижен на Барона, защото наистина нямаха никакъв вижен много дълго време. Да, нямат кой да фейсчеква, но... И са решили, че това е най-лесен начин да лардват Барон или Елдър Драгън, без да трябва да рискуват. В крайна сметка, Вензер, мисля, че всеки момент ще му зареди Guardian Angel и въпреки, че с резултат 1-7, вече стигаме толкова късно в играта, че той е с пълен предмет, завършен му е и мураманата, която всъщност Варус много трудно стаква цялата. Да, обикновено 35-та минута някъде е стандартната мурамана за Варус. Но виждаме Джин, вече 6 айтама.
Някаква малка падечка беше това, бързо се разреши проблема. Така че се връщаме обратно. 44-та минута без инхибитор Bottom Shen е принуден да стои там, защото, както спомена, само Ран буквално може да ентне тази игра, ако продължи да пуша Bottom и не е отговорен. Тим файтът без Shen на Nexus Gaming изобщо не е толкова силен. Ето го поредният Curtain Call, ще опита да хванат CVPL, няма кой да го снерне обаче и просто си тръгне с фулта, танквайки шотовете. Дори видяхме, че Вензер не взе, всъщност той не беше отдаден, ще вземе някакъв демидж. Долу само Ран ще енгейзне върху. Как трябва да казвам на този играч? Много му е дълго името. Cold Pust... Cold. Cold Pust Main. Нека да е Cold. Cold. Cold Pust Main. Cold Pust Main. Добре, Cold Pust Main. Ето енгейджа сега, ще опита Sneaky да... Спиди да хване Флор. Нас продължава да му казвам Sneaky. Ще бъде ли хванат един приятел? Не, оживява на 66 хелт. Не го предвиди достатъчно Шен. Но долу не бива да забравяме, че няма кула и... Cold ще бъде пушнат чак до... Nexus кулите. Той вече Evelyn може да си вземе тези тавър шотове и... Върши спиди, той продължава, той почти успява да вземе цялата кула спиди, сега стига тук на време, ще бъде отново таунтнат, но те не могат да си бият с него 2-1. А между време на Team Fight се случва. И G-Play все пак не са порснали още този барон. Всъщност Zyra беше първа да реколне. Zyra трябваше да реколне, защото беше на 66 хелт. И може би това ги спря, защото бяха 3-3 в тази ситуация. И отново пауза. Няма ти добър енгейдж, няма как да хванат просто. Джини Браун. Ако имаха нещо като някакъв джунглър, който може да помогне с енгейджа. Все пак нямаше да бъде ивент на живо, ако нямаше проблеми. Това... Разбира се, това не е нещо. Няма как да не се случи. Но този път, за разлика от друг път, имаме за всеки един отбор, има dedicated администратор, който стои за тях, гледа какво правят, говори, комуникира с тях, ако имат някакви проблеми. Имаме си Стаки, шаут-аут за него, нашият тек-саппорт. Грижа се всичко, когато се предсака да се върне максимално бързо обратно. Иначе, какво могат да направят реално в момента Nexus, за да спрат това, сам Ран просто да им бутне базата? Шен не може да го спре сам, а без Шен така е, че те не могат да тимфайтнат. Те правят фланг с Evelyn, но без Шен нямат фронтлайн. Имат нужда от Curtain Call на Джин, който... да бъде върху Фьора, докато получи Шен Таунти, някак си да успеят да я бърснат. Да, но вече сам Ран просто не ходи в тимфайт. Сам Ран просто пуша ботлейн и те не могат да се справят с това. Да, но Джин може реално от доста висок рейндж да помогне на този Шен. Един приятел отново е спика върху Фьора. На половината си кръв. Имаше пингове от страна на Nexus върху Фьора. Ще вземе сам Ран Red Buff. Има Guardian Angel, има Red Buff, има... Два лайфстил предмета заедно с Spirit Visage. Тази Фьора е изключително силна в момента. Няма кой да я спре на този етап. И мисля, че това, че пращат Евелина е много голяма грешка. Реално единственият човек, който може да я убие като демидж е Джин и то с помощта на някой, който да занимава пред него. Ами както видя, Фьора е напълно окей с това да бъде таунтната под последната Nexus кула. Докато я бие Евелин. Докато я бие Евелин, но реално Джин може да направи доста повече демидж в тази ситуация и може би с един Curtain Call от доста далеч биха успели да я свалят. Въпросът е какво могат G-Play да направят през това време. Трябва много десайсив барон кол. Това е може би една от най-добрите ситуации. Фьора да бъде ботлейн, да е паднал инхибитора ботлейн и да е жив барона. Това е най-хубавото нещо, което може да случи с G-Play. Но виж колко голям проблем е сега това, че Евелин няма флаш. Тя просто трябва да отиде пеш до този барон, за да се опита да го смайтне, което няма как да се случи, защото Райснер, Зайра, Грейвс веднага, дори Джин може да енгейжне по нея и просто да я бърснат. Все пак не може да отречем ефективността на Евелин в тази игра, защото той мисля, че играчът с най-голямо КДА, или т.е. поне киловия си заедно, т.е. асистенция за килове, защото има 23 участия в кил, прекият му конкурент Фор е с 4 кила и 3 асиста. Никой в отбора му, дори саппорт в играта няма толкова асисти, колкото Евелин. Да, има много висок kill participation. Реално разчитаха изключително много на него, той да започва всеки един плей. И справяш доста добре. Бих казал, че до някаква степен се отплати този Ignite, но винаги late game да нямаш флаш, кажи, независимо каква е ситуацията. Все пак само Ран ще трябва да почака малко в тази ситуация, не може да си позволи да се покажа на картата без никаква информация, но G-Play отново
трудно им е да сложат малко по-дълбок вижън. Те първо виждаме тук опит на фор и на един приятел да изчезат вижън, но няма да се получи. Тук в крайна сметка габанът е ланшот на един приятел. И това е поредният кик, който става без никаква възможност за контраигра на G-Play. Междувременно обаче Шен не прави никакъв демидж, само една се лайф стил от Шен. И отново, въпреки пика, принудени са играчите на Nexus да се върнат в базата си. Ето Габано, единственият човек успява много добър рипост на Самаран, ако не беше рипост, но... за G-Play. Ще бъде флаш там на цепак, виждаме 1100 крит върху него. Единственият човек, който може да му прави демидж, флашва той назад. Даже няма да успеят да го убият и в крайна сметка Спиди ще бъде тук заедно с Сенк. Ще успеете да убият Черепел, той е единственият силен човек тук на барона. Но все малко остана и това ще бъде кил за Спиди. Ето че Вензер сега на следващата цел. Няма кой да го защити, ще има Guardian Angel той, но няма съмън разпелове. Ще бъде хванат веднага след това. Между време на Фиора продължава да пушва, Гавано ще защитава този път по Фиора. Телепорт от страна на Cold Post Main. И това ще бъде предотвратен братон, барон, но никакъв обжектив за Nexus и все още Самаран само успява да ги спре, само успява да направи така, че Nexus да не могат да излязат от базата си. Целият прешър е върху тях в момента. Те просто излизат от базата си, за да отидат да спрат барон и се връщат, за да спрат си Самаран. Дефенднат базата, което... Виждаме, Райс продава своята зоня за Рабадон. Доста интересно решение, явно... Те вече не го фокусират, което... Но все пак запазва Frozen Heart-а. Ами той има нужда от CDR. Обикновено виждаме Морело. Интересно какво ще вземе Самана на мястото на Guardian Angel. Сигурно трябва да го смени. Явно не е имало достатъчно пари, защото в крайна сметка е купил само единствено Warhammer. И още веднъж пауза. Предполагам, че това... Спиране на тока явно доста е прецакало нещата. Въпреки, че имаме резервен генератор. Ами да се надяваме само, че не е ефектирало и играчите, защото... Играта е изключително близка. Тази игра, за драгите ни зрители, които не знаят, всъщност има официални LCS правила, които ние също използваме за това, ако една игра бъде препятствана да не може да се довърши, да се даде служебна победа. Но тези правила включват или да имаш три бутнати инхибитора повече от противника, което не сме дори близко до това, или да имаш 7 коли бутнати повече. Ами не сме и много далече, между другото. Както виждаме, базата на Nexus едвам вече има 2 коли там, 3 инхиба, които от един пуш могат просто да бъдат изнесени. Но много се надявам да не стигаме до там. Връщаме се обратно, явно с някакви малки проблеми. Така че сме веднага обратно в играта и продължаваме. Вече ражда се след 15 секунди вторият Elder Dragon, който е изключително силен за G-Play, защото Fiora с 2 Earth Dragon-а. Но западна си тук мисълта, защото в момента G-Play ще бъде флагнат от Speedy. Ето тук ще успее да ползва Blast Cone, ще се опита да избяга с ута си и ще бъде стъна той. Зед го последва всъщност след ута му, но G-Play ще стане на пълна кръв, въпреки че изхъбиха Curtain Call, изхъбиха Зеду. Това значи целият флаш, за да се върне в Realm Warp-а си Райс. Доста интересен плей. В крайна сметка обаче това бяха изключително важни инструменти, които в момента Nexus нямат доста до тях, така че не биха били ефективни в Teamfight. Evelynn поне запази своя ult, така че тя също може да търси engage, но виждаме вече колко по стоят като групички четиримата играчи. Един приятел сега ще се опита да енгейджне тук върху Еми, ще му вземе повече от половината кръв. Горната част, Спиди ще енгейджне върху Вензер. Вензер няма хел, отиде един приятел, е много малко хел, ще падне той също. Дабл кил е това за Спиди. Продължава да гонят тук и фор. Самаран продължава да пуша. Трипл кил е това за Спиди. Това ще бъдат 3 кила, които няма да бъдат отговорени. Четвъртия кил ще бъде взет от Габано и в момента единствено Самаран остава на картата. Той е единственият прешър, единственото нещо, което спира. Дали могат да инднат отбора на Nexus? Имат време, въпросът е какво може да направи Фиора по въпроса. Върнаха Шен, със сигурност Шен не може тук да спре Фиора. Може да я забави достатъчно обаче. Имате достатъчно време, 30 секунди са дед таймер, те са изключително дълги, а все още има танкове тук. Това може би ще бъде крат на играта, това са четиримата играчи живи на Nexus Gaming. Фиора продължава да се бие, но това ще бъде бейст рейс, няма кой да спре долу. Фиора ще успее най-вероятно да убие Шен, но колко бързо. Няма достатъчно време и това ще бъде първата игра за Nexus Gaming.
след толкова дълго време, след толкова много колове, след толкова проблеми ботлейн са дадени от Самарнан, те успяват да намерят този един тимфайт, един решителен тимфайт, който да им даде цялата игра на 50-та минута с дългите дедтаймери. Много добре изиграно от отбора на Nexus, но тим компа на Gplay беше доста рискован. Мисъл, знаехме, че този момент ще дойде, където всичко пада на плещите на Фиора и видяхме, че другата част от отбора просто не успя да остане жива, за да купи това време на Фиора. Аз честно казвам, съм доста положително изненадан от играта, защото началото поне беше изключително интересно и накрая решенията, които взимаха и двата отбора, бяха на доста високо ниво, с това, че в крайна сметка Gplay се научиха от грешките, които направиха малко по-рано и продължаваха да създават отново и отново ситуация, в която просто нито могат да направят барон, нито могат да дефендат ботлейна си играчите на Nexus, но това беше един единствен решителен, който им трябваше, който преди Gplay не им даваха. Преди им даваха тук-там по един пик, но този един плей, който успя да спечели тимфайта, спечели и цялата игра. Беше поредния Evelynn фланг, да споменем. Мисля, че ще видим Evelynn втората игра. Аз очаквам, че трябва да бъде банната. Мисля, беше много ефективен пик. Добре, това беше първата ни игра, драги зрители. Сега ще се погрижим да оправим тези технически проблеми. Надявам се в кратката пауза ще дадем време на отборите да си отпочинат, да преосмислят стратегията и бановете си и ще се върнем обратно с втора игра от полуфиналът ни на Let's Play.